Николай Велев, 49 години, родом от Благоевград, вече жител на София от 8 години, кореняк софиянец. За мен музиката е едно от най-важните неща в живота и не спирам да се занимавам с нея. Аз съм Деси, повечето ме знаят като Аша и съм професионален художник. Павел от Shambles. Занимаваме се естествено с музика и през целият период от тинейджърската ми възраст всичко е минало покрай сцени, записи, проекти, свирене, музиканти. Нашата голяма борба, която достига до своя финал, започнахме да записваме албум с История през 2019 година. Тази година вече официално. В 2019 година аз и китариста бяхме записали изцяло албума. В един момент бях много ден по всевъзможни форуми и има метал архивите, където имам една под тема, за която става въпрос. Музиканти, които се състезават помежду си, чисто приятелски, за това да задава се тема Black Metal. И се събират 10 или 15 музиканти и казват, всеки ще запише 3 проекта, след това ще ги представим. Ще се направи някаква символична класация и хора ще пишат ревюта за тях. И също така се роди идеята с история. Нямах нищо на идея, просто бих темата Black Metal. И аз си казах, добре, ще запиша 3 парчета. Така съм се роди първия сингъл, който се казва Той Поем. Проекта минаха доста вокалисти като цяло. Част от вокалите се изпълнявах и от Емилио Креспо, който по-настоящем е вокал в Sojourner. Реших, че в един момент искам да видя това нещо и на живо. И се събрахме. Беше любопитна и интересна среща, защото първият ни китарист беше Тошко, познат от последните години на Scapegoat, преди това неговия проект Cripple God. Споделихме, той беше студент по това време в София, споделихме за това, че искам да направя групата на живо, той хареса идеята. Обадихме се на един барабанист, който тогава не познавах, Ники Кълъчев от Екзекутов, по-настоящем Францис Форд. Поздрави на Видес! И беше много забавно, защото правим първа репетиция. Аз бях изпратил преди това песните на Ники, на Видеса, както съм ги програмирал на барабаните и той ги свири едно към едно и аз бях така. Чудесно. Да, на следващата репетиция вече намерихме и басист, който е настоящия ни басист. Последствие само, че имаше малко промени с Става. Тошко трябваше да се прибира на Благоевград и трябваше да търсим нов човек и този път лицето на Ангел Ангел, познат от underground от едно време, като групи Primitive Angel Господен, From the Lake, Water of the Lake. Познаваме се всички отдавна. Да. И така, общото събрахме групи от 2018 година сме активни и свирим заедно, не сме променили състава си. Сме да твърда, че музиката ни е доста В 1997 година стартирахме, първият концерт ни беше в Кърджали, в едно читалище, с една група, която беше... Те бяха едни Анестезия. Анестезия или нещо такова. Нямам. Това беше миналата епоха. Предполагам, че всички от тях са си чудесни със семействата. Но там стартирахме, ние бяхме малки тинейджери, които се вдъхновявахме от Death и Black Metal. Същевременно, преди да започнем с Shambles, с Ники Велев, защото сме израснали заедно, или поне той се занимаваше с музика и аз като прохождаш тинейджър, просто ме вмъкнаха в една-две групи и там започна и моята кариера. Страхотна. Дойде момент, който вече имах силни амбиции на 16 години и половина, 17.
така да почвам да създавам нещо, което някакво творчество да правя някакви неща и си композирах някакви неща в нас. В какъв стил? Нали, по-скоро беше стил Аморфис. Нали, те тогава имаше Мелодер. Да, That is just the beginning, компилациите. Нали, всичко се продаваше на касети, беше съвсем различно времето. Някога. И ме надъхваха, нали, така, групи по-мелодични с клавири, тежки вокали. Бях решил да направя някакъв Dead Doom, така, брутален, с мелодични пиана, флейти и така нататък. И се получи имах гост музиканти тогава, мои връстници, които и те са си в Благоевград някъде в момента. Музиката си е композирана на синт, на пиано, дори китари правя на пианото. Така или иначе, на лайф, на живо, аз съм на барабани и вокали, защото групата в момента е запълнена от доста време. Имам един много сериозен екип, ние сме много здрави приятели от край време. Откриваш някакви вътрешни страсти спрямо света, някакви други реалности, които явно музиката ти прави едни съвсем различни нюанси, изгражда едни мембрани на светоусещане в себе си, което ти дава една почва да почваш да твориш по-приказни неща. То е някакво духотворение. Black Metal от много време насам така наблегаме на тежки рифове, понеже имаше едни периоди там, втория, третия албум, които имахме доста така отнесени неща, стил фолк, атмосферик, фентази. Един ден аз много обичам да работя в тази страна на изкуството, в тъмната страна на изкуството. Обожавам, защото вади от мен много интересни чувства, емоции и сцени и така. Общо взето се пречиствам, но Ник един ден ми писа, аз много уважавам неговото творчество, адски много, и аз съм страничен наблюдател, наблюдавам го така изкъсно. Той ми писа един ден с въпроса дали мога да нарисувам картина, която да използва като обложка. Ник е адски готино да се работи. Той ми пусна концепцията каква ще бъде, пусна ми парчето да се потопа, пусна ми въобще, аз разгледах цялата дискография, всичко разгледах. Идеята каква е и наистина беше огромно удоволствие. По някакъв начин обхваща всичко, тъй като тематично реално погледам всички текстове са базирани на исторически събития при нас. Пееме за войни, за глад, за черни чуми. В случая 70 на 30 ползваме един наш приятел от Швеция. Така започнах начало в нещата. Преди Иво да се появи на сцената като наш вокал, аз бях вокал на Historian. И тъй като никога не съм се чувствал силно в писането на текстове, преди да открия значението си да правя това към един от личните проекти Гроб, бях помолил Ники да пише тези текстове. И една голяма част от текстове, нищи 7 или 6 от тях са написани изцяло от него. Всъщност, като говоря за Ники, това е Ники Стефанов от групата Мракобес, с която скоро издадахме и съвместно направихме техния албум, неговия албум. И така, да, 70% от текстовете в първия албум са писани. Като една от песните ми по принцип се казва "Окото на всички светове". И в тази песен реално погледнато става въпрос точно за унищожаването на Константинопол от елиците, от Четвъртия кръстоносен поход, оскверняването на Света София, всичката кръв, която се издава там, какво случило се с защитниците. Малко или много това някакси обобщава цялата история около албума, тъй като всичко свързано с войни, глад, чуми, кофти отношения на християните към всички останали, които не ги разбират или които станат разбрани за християнството. И решихме по този начин да представим опустошението като някакъв всеобщ фактор, който е свързан много често с религията, за съжаление. И следа нещата много изкръсно. Следим се. Да, следим се.
И бях очарован от нещата, които беше правила последно време. Едни страхотни кораби, имаше една страхотна картина, един рицар. И всъщност почушнах на групата, казаха, искате ли хора да говоря с Деси, не се познаваме все още лично, но много ми харесва нещата и може да предложим да нарисуваме. Тя да ни рисува нещо, тъй като държим да има човешкия фактор. Всички в последно време страшно много хора се обръщат към изкуствения интелект, всякакви платформи, които правят музика, арт и т.н. И човешкия фактор имам чувство, че започва по един и по друг начин да изчезва. Е важно за човека да бъде креативен и да раздава всичко от себе си, което чувства, че може да създаде. Ами аз влагам много енергия в нещата, които правя. Подходих с огромно желание. Това беше просто едно свързване. Някакси имаше нужда от такова свързване. Имаше нужда от някой първо да се свърже с мен, да нарисувам нещо за метал сцената. Аз обичам да работя за метал сцената, правя обложки, сега правя и на Павката клип, това ще стигнем и до него. На Шембъл съм правила обложки, правила съм клипове на чуждестранни артисти. Всичко това е от любов към сцената, от любов към тая музика. Така че беше въпроса как го нарисувах, с огромно удоволствие го нарисувах. Трябваше да се потопя в атмосферата, почнах едно платно, което не беше това. Беше всъщност продълговато. Беше не квадратно, сега ще видите, че е квадратно, но не беше това, което трябва да бъде. Започнах една обикновена поръчка. Обаче тя си поиска своето. Тя просто ми каза, до тук беше. Тук имаш кораб, махни го, страхотни цветове, направи една буря, разкошна буря. Пак там има, нали, обръщане на кораб, счупени неща. Оставих го на една страна, защото на мен платната ми говорят. След това специално отидох да си намеря точното платно. Намерих си го квадратното, Доси ме викаше там в един ъгъл на магазина. След като го оставих, то тръгна като по вода. Просто пуснах си музика, беше нужно да се потопа в тази атмосфера, защото на мен доставя огромно удоволствие. И може би за ден и половина аз го нарисувах, което всеки художник знае, че е доста трудно. Значи това означава, че ти не спиш. И така, и го завърших и много се радвам, че стана това, което стана, дано да му хареса. Стъжно, защото той не го е виждал. Той е виждал варианти, но не го е виждал на живо. Виждал е варианти, но не го е виждал на живо, точно така. Да. А на живо, разбира се, както ти захвана темата за изкуствения интелект, за дигиталното, като пуснеш снимката през месенджера да го види, и аз я гледам и си казвам, ама то това не е това на живо всъщност. И като седа и го гледам, по-голямо бижу е, не знам как да му го покажа всъщност. Това е с изкуствения интелект. Ти гледаш една перфектна картина, но тя няма душа всъщност. Така че да. Днеска аз съм възхитен на всичко, което правиш, защото винаги нещата, които си правила за мен, винаги са били изпипани до най-висока събраната обложка. Последния албум, който всъщност се издаде по Европа, само ние не видяхме къде е Манхуарова Раева Суре. Всъщност тя направи обложката. Да кажа ли как беше? Винци, биричка, с 2-3 часа. Можеш да чуеш рева на вятъра. И по този начин така... Не знам, аз си го представям каквото и да направя, аз пак ще го чуя този рев на вятъра. Така или не. Поради абстрактността на текстовете. Всичко се получава така, както дори в много повече от очакванията ми. На същата песен Деси в момента прави клип, беше един несериозен лейбъл италиански, който си позволи да пусне нещата навсякъде, само без да ни да направи това, което беше обещавало реално. Нали, да прати дискове и да има някакъв, да се даде някакъв звук на този албум по дяволите. И така, с нещо ново, тук натам ще го пуснам за свободно слушане, защото имаме толкова много материал за записи. На Шембъл с нов, много як клип, с
скоро ще излезе, може би преди концерта ще ги пуснем. Ще се постараем да е преди концерт. Ще се постараем да е преди За концерт. вдъхновение и за... Как дойде идеята за клипа? Какво стана? Идеята за клипа... Ами, така, умисляхме го дълго време. По едно време решихме, айде да го правим. И почнахме да снимаме. Съответно. Гори, царства разни, тук-там. Аз изсмуквам възможно най-интересния ъгъл, кадър, момент, енергия. Енергия използвам много често, защото е много важна в днешния свят. Да. Знам как да усещам човека и знам как да го заснема така, че той да каже: да, това съм аз. Да, този момент е моя момент. Да, аз съм щастлив от това, което ти направи за мен. Това е много важно. Това стана ли? Да, абсолютно. Значи кога очакваме да видим клипа? Преди 9 май, Точно така. преди лайфа, който ще направим ударния, ще пуснем и клипа. Може да ви пратя кадри, за да го покажете. И така винаги се получават нещата, такива каквито още от началото знам, че ще се получат. И хубаво е, че имаме много... Все пак всички сме си приятели, отдавна се познаваме и е хубаво, че сме много и може да се помагаме по различен начин. Като, нали, чисто музикално, така и както примерно в една група нормално всички да сте приятели и всичко да е интензивно, тогава се случват много по-бързо нещата, стават много по-съвместни, знаете си положителните, отрицателните неща, които могат да се случат и действате само напред и това е, нали, най-готиното нещо, защото има съдбата на много групи, нали, да не говорим, нали, когато има и момиче в групата, но по принцип нали, става въпрос като цяло, защото примерно има много групи, които спират действието, но има в общи линии това е, трябва да има сплотеност и една приятелска ниша да държи всичките в една насока, която всеки да знае, че всичко трябва да става магнетично, яко, жестоко, да се правят концерти, да се правят лайфове, да има избухване, защото това е все пак част от цялата ударна посока на метализма и на това, което се занимаваме всичките все пак. Трябва да е яко, жестоко, напопано, да се режат китари, да звучат флейти, да крещат вокали. Чак пак може някой по-чист вокал да излезе от някъде. Ама това е в общи линии. И се умяваме да свириме до толкова нещата, които сме направили, че да вкарваме по една нова песен и махаме една от старите. И през този период сега Това е интересна концепция, ще се върнем на нея по-късно. Надявам се, защото се струва да влезем в дълбочина, какво имаш предвид. Не, че няма хитови песни от преди 10 години, където продължаваме да си ги свирим, но те са си хитови. Ще се върнем и на това. Да. Завърнем и нещата и към всъщност албума на Historian. Албума на Historian. Който Ники? Надявам се наистина вече след дългото чакане на двама от членовете на групата ни се родиха деца, съответно те прегърнаха доста голяма част от живота им. Работа, концерти междувременно и някакси нещата не си давахме сметка, че са минали толкова години, откакто бяхме решили, че албумът ще бъде сам и всичко зависи от тебе. Всичко става бързо. Когато обаче, нали, трябва да разчиташ на колаборацията с други хора и когато при тях съответно нещо скръсне, пък ти ги уважаваш, искаш да бъдат част от групата и знаеш, че групата по този начин е съвършена за този момент. Просто даваш необходимото време, в което те трябва да се фокусират и да свършат тяхната работа.
Всеки дава по нещо за музиката в история. Всеки допринася по някакъв начин, така че може аз да пиша голяма част от самата музика, но всеки вкарва по мъничко от себе си и по този начин не стои еднолично. Има магия. Има със сигурност. Папа спомена, че има концерт вчера, където ти участваше с изпълнение. Да. Усещаше се така обща енергия. Страхотна вечер. Се върнем малко на всъщност въпросите и деси. Мене би ми било интересно да видя в крайна сметка. И на мене. Да. Абсолютно. Ами аз, понеже като една магиосница, ще извикам. Така, Размер. страхотно. Тук. Да помагам ли нещо? Давай. Ало, какво животно? Отприя там до теб. Така, добре. Така. Аз скрих. Уау! Бе си, какво си направила? Да я отварям ли? Мисля, че е време да я Айде, видя. бавче двамата с тебе. Айде, Едно, две, три. Там ли? Добре. Ало? Да. Ето я. Ще Уникално. си я държиш вкъщи. Ще е страхотен спомен. Да, радвам се, че ти харесва наистина много. Дами и господа, обложката на Historian. Разбира се, ще се поработи дигитално, защото аз нарочно я нарисувах така, за да може да се добавят, да се отнемат, да се направят нещата, както обичам да казвам, човека, за който то не е работа, за който правя дадено нещо, особено такова, понеже той прави обложки, той занимава с изкуство, той прави музика, той е един творец. Аз му оставих възможност да може да добави още това, което точно на него му трябва и от което има нужда. Така си мисля, че е редно да разделим енергията в това, което трябва да се случи. Между другото, има едно сертификатче, което получаваш от мен, което, разбира се, сега, Павче, Да. дай да я подпрем някъде, ако искате тук отзад, или да я Опа. вземат. Добре, един момент. Много ти благодаря. Така. И аз На къде е това? при прекрасното добре. момиче, което ще вземе, любимо мое. Павче, извинявай. Опа, извинете. Давай Добре. натам. Така, аз разбира се искам да ти я подпиша. Това е много важно за мен да ти я подпиша. Това е не само мастило вътре. Това са моите джаджи, с които работя. Това е мастило плюс още няколко неща от една чешка вещица, които са за просперитет и за... готина енергия има в това малко шишенце. Така че аз ще ти я подпиша, ако може някой мъж, който ще го отвори, защото то само се затваря. Само се запечатва и се запечатва всеки път. Покажи тия магически сили. Много ти благодаря, Павче. И аз съм по-преживял. Да не избяга. Трябва, че то се бута и тръгва да бяга в него. Мога да ти сложа и печатча от къщата. Да, заповядай. Разбира се, това е много важно за себе. Дава с енергия. Браво, Ники, честит албум. Да. Много успех, да. Ай така, само напред. На здраве за кое, момчета? Къде си? Това е твоята мисия, че беше. Да. Чакаме се да се видим на концертите 31 и преди това на 9. Sundown! До скоро!